Здравейте, мили приятели! Аз се казвам Жасмина и днес ще ви покажа как можете да си направите плакат на Виолета. За целта ще ви трябва ножица, лепило, картонен лист и изрезки от списание на Виолета. Примерно като това. Така. Трябва да отрежете общо 17 парченца стиксо. На сърчицата се слага по 3 парченца, сигурно. На Роки тук се слагат 4. Така, след това трябва да ви се получи ето така. Надявам се видеоклипът ви е харесал. Чао!